Като пример за журналисти, които говорят правилно български език, езиковедите наградиха Анна Цолова и Виктория Петрова от BTV. За първи път получавам такава награда и искам най-сърдечно да ви благодаря. Благодаря ви, защото така ставам все по-чувствителна към грешките, които правя. Кой да бъде награден, решава жури. Членовете му повече от година внимателно наблюдават речта на телевизионните журналисти. Нашият форум ще се пази и ще съществува, докато журналисти от много телевизии продължават да говорят за теории и ежедневници, да възамола, тъс, да вземеме, повтарам, да направиме и много, много други. Освен Ани Цолова и Виктория Петрова, отличени бяха Венелин Петков и Светла Петрова, като за Светла това е 6-та поредна година, в която получава награда за правилен български език. Тревожното за мен е, че от младите хора, които идват, малко са бисерите, малко са тези, които носят в себе си искрата. Говоря не само за умението да структурираш правилно изречението си според правилата на българския език. Говоря за вид публицистичен талант, за образно мислене и говорене. На моменти аз се чувствам като участник в една много тежка битка и за съжаление на губещата страна в тази битка. Надявам се, че всички вие и всички ние не сме на обречената страна и се надявам, че това не е една обречена кауза. Сред наградените за хубава журналистическа реч са и колеги от БНТ, Нова телевизия и ProBG.